И здравейте, дами и господа, това е новата поредица. Ще снимам на синглплеер. Аз съм Тюнок и с мен е Апостроф ли, как ти беше? Мим. Мим, за мим, ти го клетиш, че мим. Така, мим, изключа бонус. Айде, няма, само ще изключа читовете. Така, че да не... Няма да читвам. Така. Създаване. Така. Да, знам, фпс-то ми пада много на 5. Да, с ресурсен пакет съм, много ясно. Така. Вот. Ало! Ало! Тук си, как се... А, давай, мим. Ало! Как ми лагна човек! Така. Ето, събирам дърво. Да си отворя инвентар. Ето, така спечелих постижение. Две даже. Две постижения спечелих. Е, сега почвам на сингъл. Това нищо. Ресурс ня... Опа, не трябваше да виждате това. Да, с как съм. Ето го. Те са двама. Сега ще ми бъгнем. Бъгва. И... Оие. Ще моли пратиш клипа след като го свършиш. А? Да ми пратиш клипа след като го свършиш. Аз те разбрах да пратиш Майнкрафт като ги свършиш. Да ми пратиш клипа! Добре бе, разбрах. Чак да с... Оп, смотреш. Ай, сега така бал съм. Нормално. Лесно ще игра. 16 дърво. Ое, това е голямо постижение. Знаеш кой видях? Кири, майка ти! Колко зомби ти има около мен, бе? Ай, фащам ще обето нещо, човек. Умри, ме, овце. Умри, ме, овце. Що съм с... Бъбитин си, умри, ме, овце. Да, бе, козите ги убивам с по два удара. Такава брадва. Дървена брадва. Ама както виждате, съм изключил хака. А, нали го бях изключил, бе? Изключил? А, сега вече изключен. Да. Я сме си това фрап. Имам един клип качен, а тогава баща ми спеше. Така. Ще направя малко. Ще наберем малко камъни. Еле, то сам дърда. А. Не, от им по-украс намерих къщата на бутон. Кири, човек! Абе, не знам, ако си спирам. Човек, намери къщата на бутон. Ако си ти в бутон. На кой си намери къщата? На... на булдог, бе. Ти е намерил? Аз ги намери. Неговата? Да. Ей, какво? Нищо, бе, тя като къща. Mm-hmm.
faci din single player. Da, vezi. Da, vezi. Asa, ho, kuga vechi zapochnah? Asa, si vechi nu ce zapochnau, oh, oh. Da, bine, na creativ, nali? Ok, na survival. Ойе, легло си вече си имам добро постижение това. Само че ще изглежда. Вау, постижение, ох. Ох, мама ти. О, знаеш ли какво ще направя? Къщо дърт. Само че... Не, гават, те скали ни много трафа, бе. Какво? Келети се само килват. Какво те дразни? Келети се само бият. А, аз се разбрах само мадраза. Нещо мадраза. Ето колко реален пясък. Набавям си материали за дърт, за къщата. От дърт. Да разчистим тук терена. Това дупка... А, да. Кво? Не, нищо. Тук за... Ох, вече си приемай. Това е дължи един ред. Не, няма да дърт. О, получих постижение от парена на и уинде. Старто ми мъчле. Пускам хака да видя нещо там, е там. О май гъл, за какво си пусна хака? Човек, на мен или чънковете не ми зарежат, или някакъв бък има. Или какво? Или някакъв бък има. Уау! Дай приведе ми се там нещо току, или какво ли там, къде ми е? Аз да си нещо къща. Много странно. А? Още се подолу екран да видиш в моята къща, това е. Я. Чай. Обелих. Чакай, че не гледам. Ох, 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 така. Я да... Това ли е, бе? Да и няма геймод, гледай. Това ли е? Да и гледай, няма геймод. Да, знам, малко е гробничек. Не ще да оправя. Сериозно, това ли ти къщата, брат? Ти иди, какво стана, бе? Чухте ли? Ааа, лак! Мазам лак! Водата... не ме, не кефи, не ме. А дали борбата не е ли спорта е вече починала? Опа... Е, аре, може и по-късно да отидем. Мини... Аз след малко тръгвам. Към колко след малко? 10 минути. Е, аре, по-рано. Добре, 10 минути. Да, и се и зачакаме там на борбата на... директно. Не, аз не съм много близко. А? Е, пръси опрака штурката ли. Е, аз ще тръгвам, май. Не знам, не. Не, тръгвам сега. Чакайте малко. Ти става. Еми, да.
Дами и господа, това беше от мен. Аз съм Тунов, за да ви е харесал клипа, да, и така нататък. И чао от мен. Сега имам работа малко. И чао. И с мен, как ти беше името? Афак нещо си там, как беше? Асируко. А? Асируко. Асируко, се не. И това беше от мен.